Любими мои прекрасни, жонглирайте ли с вашите мъжленца? Ако не, давайте, иначе на мъж му скучно, трябва му натискат бутончета. Значи първо правило, кога искате да жонглирате с мъж и въртите на малък пръст е цупини. Тоест ви излизате с мъж от начало, държите добре. И в един момент почва да си гледате в една точка. И обикновено мъж каза какъв проблем има. И вие казвате, няма проблем. И добре, защо мълчиш? Така мълчим. И да, но преди не мълчеше. Да, но сега ми мълчи. Добре, как оправя твое настроение? И тогава каза, знаеш, ако искаш оправяш мое настроение, искам онези бутушки, где видяхме в мол. Ако мъж откаже, продължавате цупи. Ако съгласи, дава си наградка как ученце. Тоест може френската, може прегръдката, може целувка, какво изберете. Много важно нещо. Второ нещо, което е супер важно е да сте загадъчни. Тоест много жени правят грешка, влизат в обяснителен режим. Тоест мъж обажда и ви почне, сега лягам, синя нощничка с бели мичета, после ставам, после мия зъбки, после храня котенце, после пия мликце. Тоест твърде много си обясняйте. Трябва кратко, точно и ясно, кога мъж обажда и казва, къде излизаш? Излизам, край на разговор. И трето, но най-важно нещо е да отсвирите мъж с чувство за хумор, да бъдете забавнишки. Тоест мъж обажда и казва, искам видим си, кога може. И вие казвате, знаеш, абсолютно има шанс, но минимален в процент отношения. Моля, какви глупости, бе, какъв процент говориш, бе? И край на разговор. И мъж мисли, боже, каква е тая откачалка? Но аз гарантирам, мили мои, мъж една седмица обажда и каже, мой процент ще стана ли по-голямо да си видим? И тогава каже, да, сега твой процент ще има шанс да си видим, но при няколко условия. Тоест, вие трябва да бъдете интересни. Кога сте лесни, не сте интересни. Мъж, мили мой, роден ловец. Той трябва да лови. Как котенци бяга след мишленци, а не обратно, мишленци след котенци.